В затвора в Бургас е назначена проверка заради забавеното връчване на обвинителния акт и призовката на британския пастор Даниел Хъл. Той е подсъдим за блудство с 14 деца в Сливен. Във вторник делото срещу пастора беше отложено за пореден път, тъй като той се оказа нередовно призован. Обвинителният акт и призовката са били доставени в затвора в Бургас на 30 април, но връчени на подсъдимия чак на 8 май. Така не е спазен срокът от минимум 7 дни от връчването до гледането на делото. Призовката е връчена с закъснение, може би от ден става въпрос. За един ден е. Само ден е, тъй като за спазване на 7-дневния срок. Призовката е връчена на 8. Заседанието е било на 14, тъй че се касае за един ден. Както каза и министър Павлова, имаме данни за допуснати пропуски. Точно в тази връзка с заповед на главния директор е издадена извършването на проверка, която ще установи в коя част и кои служители са допуснали пропуските за това нещо.